И така, коментираме темата в студиото с експертите Тихомир Безлов, експерт по сигурност към Центъра за изследване на демокрацията, и Стоил Цицелков, Обединение за честни избори. Здравейте, господа. Здравейте. Сега посветим едни вечни теми, които си се разискват откакто се помним. В България това една от тия теми е купуване на гласове преди избори. Не знам до кога ще продължава. Според мен е абсолютно ненормално въобще да си говорим за такива неща. Въпреки това е факт. Потвърдено и от министъра на вътрешните работи. Господин Безлов, колко сериозна е опасността от масово купуване на избори на тези, на предстоящите на 9 юни? Иначе предвид, че министъра твърди, че системата била в кондиция заради честните избори. Не заради, заради честите избори, не заради нещо друго. Ами, аз си мисля, че в сравнение с, да кажем, 90-те или началото на века е значително по-малък броя на купения вод. Сега трябва да правим разлика, според мен, между купен и корпоративен вод. За мен е много по-сериозен и трудно решим проблем е корпоративния вод. Но купения, нали, във времето той драматично намаля, не заради някакви мерки от службите или някаква почтенност от политическите партии, просто така този социално слабия електорат, преди всичко ромските, ското малцинство, то е Западна Европа и преди всичко Германия. Така че ако погледнете, да кажем, от 21-ва, нали, толкова избори се случиха, ще видите, че тези секции, които, нали, на едно време казахме рискови, и те продължават се рискови, нали, имате много в пъти по-малко гласуване. Независимо какви бяха правителствата и кой беше, да кажем, вътрешния министър. Господин Цицелков, това ли е големия проблем? Корпоративния вод? Сега за зрителите поясняваме, че корпоративния вод е по-скоро така наречен ден. Фирмен вод, работиш на едно място, принуждавате да гласуваш за едни хора. Доста често се случва в държавната администрация. Да, и това го е. Кое е по-големия проблем? При всички положения данните показват, че виждаме намаление на купения вод през последните години. Контролирания вод по принцип е проблем. Независимо дали е купен, корпоративен или по друг начин контролиран, защото има и по друг начин. Има семейен вод, има така общностен, има, знаете. Проблем е колко е видим. И заради това често всъщност купения вод е, той е доста по-показван, по-преекспониран, защото той отвръщава хората. Той е това, което те кара да се чувстваш. Аз защото ходя да гласувам, когато тези хора ги карат там. И колкото и те да са малко и да намаляват, докато ние наистина не го изкорениме, то ще бъде показвано по телевизията, защото е интересно и вие като журналист знаете, ето сега показаха. И това ще отвръщава хората, ще сваля доверието, ще сваля и самата ни мотивация да ходим да гласуваме, което е наистина основна цел на така много политически партии, особено сега го виждам в началото на тази кампания. Вие че съм журналист. Ние журналистите правим това преди всеки избори, по време на цялата кампания, в самия ден. Редовно като седна в компания с мои приятели, хора на моите възраст, ми питате едно и също нещо. Добре, ти си журналист, обясни ни как е възможно. Давате всеки път купен вод, еди кой си, снимате ги скрити камери. Никога не разбираме за коя партия става въпрос, никога тия партии не са наказани. Пак тия гласове се купуват от партии. Как е възможно това и защо стигаме до тук всеки път? Изглежда, че за пред обществото има едни хора, които са отделени, те влизат в затвора или влизат така. За малко, в същото време големите играчи отзад, господин Безлов, нищо не се случва с тях. Проблема на доказването на следствието ли е това нещо или е по-скоро политически? Значи много трудно може да докажете, да кажем там координатора на политическата партия, той обикновено е депутат или някаква на висока позиция в съответната партия, много трудно може да го докажете в съда, че този човек е осигурил този вод, да кажем няколко хиляди гласа в някоя област. Затова се искат действително много големи усилия и много голям капацитет. И първо, нали, това принципно го няма. Второто нещо, което е обикновено, така да ги наречем, ръководителите от полицията на службите, те в смисъл партията, която се очаква да спечели изборите, обикновено вие как ще работите срещу тази партия сега на тези, кажем, предстоящи избори, при положение, че се очаква тя да вземе службите и министерствата.
Нали, разбирате, вие просто имате едно такова усещане за самосъхранение, все пак. Така че един... Чисто рационален аргумент. Да, абсолютно, вие няма... И между другото, понеже така, си заслужава да се коментира отвращението, ако погледнете, същия проблем имате в развитите демокрации. Примерно в Съединените щати има един прекрасен филм, The Wire е английския вариант, български мисля, Наркомрежа, не го превеждам. Да, има един пети или шестия сезон, да. Се сещам. Беше, нали, точно как се купува в Балтимор. Нали, малцинствата, същия разказ. Изпомням си покойния вече посланник Пърдю, след като беше изгледал този много популярен сериал, казвам. Крайна сметка, аз може би трябва да се извиня за някои свои изказвания за България. Господин Цицилков, малцинствата и въобще по-маргинализираните българи ли са основният таргет и наистина ли те са най... Не знам дали думата е застрашени да използваме. Най-вече говорим тук за купен вод, не толкова за контролиран. Да, разбира се. Най-уязвим е този, който е склонен да вземе някаква сума. Както знаем, те не са толкова големи. Стимулни. Не, питам и защото преди години имаше случаи, аз лично съм имал случаи на мои познати, които в никакъв случай не мога да кажа, че са били финансово предизвикани, но тогава едни 50 лева звучаха по съвсем различен начин, колкото звучат в момента. Сега по-скоро не мога да си го представя. Това е добрата новина. Добрата новина е, че така дигаме си стандарта като общество, сега е по-трудно и политическата култура, защото това също е важно, за да знаеш защо пък не е добре да си продадеш гласа. Но ние все още имаме в България много хора, които живеят в трудни условия. Излязоха сега пак данни от Националния статистически институт. Гледах тук. И ако погледнем процента на хората, да речем около 20% от българите изпитват сериозни финансови затруднения, но от ромите процент е 60. Така че, без да ги стигматизираме, посочваме, да, отговор е да, обикновено тези най-бедни хора, така случва, аз работя и по други проекти в България, различни здравни, така се случва, че най-нуждаещите се хора обикновено са от малцинства. Така случай, за какви пари говорим, предполагаемо да достигне цената на един глас за тези избори? Защото тук имаме и европейски, и парламентарни. Много ми е трудно да спекулирам, но в последни години, както казахте, се вдига, са 50 лева вече. Са прекалено малко. Отново казвам, това обаче е нещо, което много повече пари се разиграват в изборите и в целият този процес, отколкото не това, което виждаме, тези хора, на които им се опрощават дълг от тетрадката. Това е по-скоро социален проблем. И отново казвам, той видимо къде е. Това е, държавата не е предложила на тези хора на ТИВИ. В честия случай. Но има го това, което и вие казвате. Сигурно. Като говорим за контролиран вот, много по-интересен ми е момента с контролирането на хората, които работят в държавната администрация. Да, един прост пример. Ти работиш, да речем, в някакво учреждение в малък град. Так му си намерил работа, тя е сигурна работа, идва всеки месец, има ДМС на всеки 3 месеца, от 9 до 5 сигурна работа, топла и така нататък. Колко сериозен е проблемът там? До каква степен твоят пряк ръководител може да дойде и ти каже, ти сега гласуваш за този и този? Иначе работното ни място изтива и отива при този, който е послушал как да гласува. Защото все пак имаме едни 500-600 хиляди човек, които са, айде не казваме, че са държавни служители, конкретно бюрокрация, но са зависими от държавния бюджет. Най-голямата ни социална прослойка е администрацията. Значи, все пак, нали, това не може да си го представите в едно министерство в София или в някакви служби в София. Това го имате по-скоро действително в областните, в по-малките градове имате го. Аз винаги така съм се изненадал как така хората са лоялни. Казват има, бе, трябва да се гласува за тая партия, защото еди какво си. И те следват тази препоръка. Той е обикновено разумен човек и знае, че няма как да видите за кого гласува в заличката, в тъмната стаечка, така да го наречеме. Макар че има машини. Винаги съм се чудил. На времето едно от нещата, които ме впечатляваше, беше едно голямо предприятие, или да кажем няколко големи предприятия на един, да го наречем, олигарх, които бяха 3-4 хиляди гласа, нали, сумарно, и той успяваше да ги организира, нали, обявяваше там супервайзера на надзорника, за кой ще се гласува. Те отиваха
хората. А първи. То си е някаква инициация, така чакаме си събранието, в което ще ни кажат. Да, няма контрол, нали, само му е казано, нали, за това се гласува. При строителните фирми го имаше в различните градове, съм го гледал, нали, така като ги питаш хората, бе, каза се, че за това се гласува. Едно от нещата, които се виждаше при социологическите проучвания, нали, имате едни числа там, те се търкалят цял месец и изведнъж последната седмица, изведнъж имате рязко превключване. И изведнъж една партия получава, mm-hmm. да кажем, преднина спрямо другата 3-4-5%, имаше такива случаи през последните 30 години. И тогава, нали, ставаше ясно, че, така да го наречем, чурбаджиите са решили кой ще подкрепят. Може ли, господин Цицелков, да говорим в такъв случай за цяла индустрия, която се захранва от изборите, които се случват в България? Не говоря за партията, която така или иначе ще даде ни пари през определени посредници, но те посредници живеят ли от избор за избор? Ами, вече така се случва, че ние произвеждаме толкова често избори, че всеки, който по някакъв начин получава възнаграждение, не да, покрай изборите, може да си го превърне в основен бизнес. Шегата на страна, вижте, ние знаем, че обикновено хората, които се занимават с посредничество, с купуване, това са хора, които са си от криминалния контингент, те се занимават и с други, с източване на ДДС беше на времето. Да, с трафик на хора, на стоки. Това са хора. Цигарите бяха много ключово, но сега вижте. Да, сериозен контингент. Това са хора, които по принцип се занимават с някакви неща на ръба или извън закона. Така че да, с толкова много избори може да се каже, че сега вероятно имаме хора, които са специализирали, но отново аз подкрепям това, което каза господин Безлов, намаля процента на... Добре, дека, въпреки всичко, все още има около 800 секции, които нашите анализи от очи виждаме, че така са проблемни. Намаля, странно електронно поведение. Какво влияние оказва върху цялостния резултат на края? Може би по места може да... Значи, тоест, не може да видим разместване на една партия да изпревари друга на национално ниво. Значи там едно от нещата... Сега има разни така нюанси. Примерно едно от нещата, които ми прави впечатление, те е така разместванията с писите на конкретната партия. Нали, там да изпреварите, да сте първи, да изпреварите там... тези, които получават място в парламента, това като че ни стана така, вероятно, най-следената част от... И между другото, при само машинния вод, едно от нещата, които се случваше, нали, зависимост от номера, за който гласуваш, нали, горе-долу през него се оценяваха посредниците. Колко си им донесъл. Точно така. Така че, може би това беше... форма на външно оценяване. Странни, странни преференции. На този посредник трябва да му платите, разбирате ли. Той си доказва, аз приемам... С гласуване за странна преференция, която е непопулярен. Тоест, при подбора казваме, плащането е спрямо... Така регистрираш, да, че си... Да, точно така. Да. И всъщност вие, понеже няма как... Едно време, нали, имаше всеки. Снимаха се бюлетините там, изнасяха се, не знам си какво. Но постепенно се защити, да кажем, българската бюлетина, която се гласува в момента, е доста защитена. Нали, трябва някакви много сложни неща да направите, за да успеете да, да си докажете вота. Но тъй като, нали, вие имате някакво число там, еди кой си, там е необяснимо по друг начин, освен че ти си донесъл толкова глас. Добре, а какво е решението на този проблем? Аз разбирам, че не може да има пълно генерално 100% решение. Това е едно, нали, като каже някой, ще изкореним корупцията. Няма да изкорените. Но въпросът е да стигаме до там, че особено когато говорим за местни избори, когато говорим за избор на лице, което ще управлява малко хора, ще отговаря за малко хора, там наистина манипулациите могат да стигнат огромни размери и буквално да се получи разместване в крайните класиране. Има ли нещо, което допълнително служите, МВР, изборната администрация могат да направят така, че да минимизират щетите от този феномен, който очевидно ще ни съпътства още дълги години? Толкова директно не мога да има такъв импакт, влияние. Ние можем, гражданите можем, като гласуваме и минимизираме тежестта на този контролиран, купен или по друг начин изкривен, сгрешен вот. Когато оставяме
толкова малък процент от нас да назначава тези, които ни представляват, тогава това става възможно, тогава той става видим. И ние затова говорим на местни избори, действително и с, така, с много малко пари човек може да обърне резултата, когато са близки в малки общини. Докато, честно казано, на национално ниво, вижте, те дилерите купуват за всички. Наивно е да мисля. Които ти, за да нямаш проблеми, да нямаш проблеми, диверсифицираш риска. Да, в смисъл, това си спомням, кога някъде 2005-та, някъде тогава за първи път ми направи впечатление, нали, питаш го, бе, за кой сега тук? А, вика, няма за кой. Трябва да е поравно, защото иначе някой се оплаче, ще стане проблем. И така, нали, на ниво полицейски ръководство, като тук в тези общини много внимаваме да няма някой привилегирован. Добре, ама вие сте, освен всичко друго, експерт по сигурност. Наистина ли няма какво се направи по въпроса? Да речем, да задам така въпрос. Службите знаят ли кой е поръчителя на тия неща? Разбирам рационалния елемент, че те няма да могат да... отказват да се занимават с тази тема, ама знаят ли? Могат ли да го проследят? Сега, знанието е нещо много спорно. Нали, сега, да кажем, знае се, че този е назначен за тази област, от тази партия. Ясно, там ще организира нещо. Нали, това има знанието сега. Но как става механиката надолу? Нали, по-добре да не знае. Нещо много интересно. Тъй като изборите са две в едно, европейски и парламентарни, разбирам, един депутат иска си купи парламентарното място от, да речем, Бургас. Просто така казвам. Обаче купуват ли се гласове за европейски избор? По-скоро не. Тук проблема и за гражданите... И като заплатата е по-висока, там дават ли повече пари за глас? Спомнен се случи един път преди. Имаше така една партия, която се появи само преди европейски избори, изпрати един кандидат в Европа, който продължи мандата му много след като не помнихме името на партията му. За един мой бивш колега. Това се случи, да. Така че ядохме ги тези вафли. Пак е колега, но да, другата на разговор. Ядохме ги тези вафли, но по-скоро не. И това всъщност е големия проблем. Тук объркването за гражданите идва, когато кандидат се кандидатира от три листи. Може да си представите, има го в София, има го в Варна, говоря условно, и после отива и за Европейски парламент, но той е същия човек. И аз тук наистина говорим, нали, за морал в политика, за представителност. Ами то това също отвръщава много хора. Аз сега ще подкрепя тук. Ти дори не си ми обяснил на какъв механизъм ще избереш. Това е интересна тема. Не е ли изключително измамно към избирателите да водиш две листи? Аз гласувам за тебе в Хасково, пък ти никога не си имал намерение да влезеш в Хасково. Да, според мен има още по-така, как да кажем, проблемен. Ти си, от една партия си бил депутат, евродепутат, нали, взимал си там европейската мега заплата. След това минаваш от другата партия, при положение, че предишните избори си обяснява колко ужасяваща е тази партия. Камъни в кошницата на бивши журналисти, но да, без да споменаваме. Нали, някакси впечатляващо е човек, като гледа така безразлично на това усилие, защото ти не може да го промениш. Добре, накрая и от двамата последни финални думи. Как очаквате да минат тази парламентарния европейски вот? Очаквате ли да продължи тая тенденция на намалено влияние на купене на контролирания вот? И въобще как очаквате да минат нещата? За съжаление, очаквам да минат, както и миналите, с подобни нива на контролиран вод. Не, контролирания вод си е сериозен, нали? Купения, според мен, ще продължи да спада като влияние. Добре, много ви благодаря. На гости ни бяха Тихомир Безлов, експерт по сигурност от Център за изследване на демокрацията, и Стоил Цицейков, Обединение за честни избори. Говорихме си за контролирания, за купения вод на предстоящите избори на 9 май. Чухте експертите, купения вод намалява прогресивно през последните няколко години в България. Оказва се продължава да оказва влияние в малките населени места, но не толкова и на национално ниво. Огромният проблем обаче остава контролирания, корпоративен вод. Вод през държавната администрация. Надяваме се, че МВР, службите, ДАНС и въобще всички отговорни замесени играчи ще успеят да предотвратят този феномен, поне до максимална степен, че няма да изчезне напълно, е ясно на всички. Ние продължаваме да следим темата, сега реклами.